Здравей, аз съм Гери. И ако днес е на ръба, знай, че те разбирам. Знай, че не си сама или сам. Аз също съм била там. Повярвай ми. Била съм момичето, което не вярва, че ще се усмихне отново. Била съм момичето, което не вярва, че може да свали натрупаните килограми. Била съм момичето, което за живото застрашаваща диагноза не е вярвало, че ще може да живее, че ще е тук на този ден, че ще продължи да се бори въпреки всичките диагнози, които е получавала, и вярата, че живота ще бъде кратък, но все още аз съм тук, жива съм. И ако си мислиш, че няма смисъл да се бориш, нека ти кажа това. Най-тъмният момент в живота на човек е точно преди да се съмне. И най-голямата трансформация започва с едно много малко решение. И това решение е никога да не се отказваш. Днес аз съм тази, която помага на много жени и мъже. Има жени, които наистина се променят. Има и мъже, които наистина се променят. Създадох чай, създадох групи, създадох наистина една надежда, която ми вдъхва много стимул да продължа напред, въпреки болките, които все още изпитвам физически. Не защото съм специална, а защото един ден просто си казах: стига, избирам да живея. Избирам себе си и напук на всички ще продължа. И ако си тук, то означава, че все още имаш сила и че за теб също има надежда. Аз съм до теб и ще ти помогна да постигнеш всичко, което искаш. И вярвай. Вярвай в него, защото това е много важно да имаш вяра. Ще изгряваш, ще падаш, но пак ще се изправиш. Винаги вярвай, че нещата могат да се случат. Повярвай ми, ти си напълно достатъчна, обичана и го можеш. Ако още не си ме последвал, направи го сега. И ако още не си в моите групи, можеш да го направиш, като влезнеш в линка под профилната ми снимка и намериш Viber групата.